Казаци с камшици ще пазят паметника на съветската армия. Монаси се обявиха против гей браковете. Моногамията погубвала тръпката. Реформа в здравеопазването дават на болните картички с пожелания за бързо оздравяване. Майки поискаха вместо ваксини държавата да осигурява персонализирани хороскопи на децата им. Ваксините са измислени от руското разузнаване с цел да се разсейват хората. Имам право да избера начина, по който да манипулирам детето си, нали? Правилно ли разбирам, че идват 45 милиона българи, за да се вакцинират безплатно? Затварям границите. Това е нонсенс. Поглъщане на прекалено много газирано ще ви отвори чакра, която после нищо няма да успее да я запуши. Всички знаем, че Америка се издържа от продажба на газирано и пържено. Ето важното от спорта. Разбира се само футбол, тъй като другите спортове са за американците. След като футболни фенове се опълчиха срещу имотните амбиции на главно мюфтийство, днес с тачна готовност обяви и Националната асоциация на кифлите. Как така ще вземат мола? Тренират се стойки с ръце на кръста, ръкомахания към съдията, дори с сълзи. Протестът на кифлите от мола е разцепен, след като саудитски принц, спонсориращ радикалния ислям в България, е предложил брак и скъпи коли на 3 от лидерките на протеста. Ще се опитате да постигнете безсмъртие, приемайки около килограм и половина витамин С. Да се оправят, аз пазарувам онлайн и когато се налага, се моля на Аллах чрез профилна снимка във Фейсбук, в която гледам към Мека. Всеки ден ще си има различна тема за спор. Например, понеделник ще бъде Левски срещу ЦСК. Вторник, любимата ми тема, по-секси ли са блондинките или брюнетките. Същевременно, родното правителство пласира българското лято на Русия, като с парите ще оздрави корпоративна търговска банка. В братска Русия ще има всякакво време, защото тая страна е огромна. В Москва в момента времето е с около 10 градуса повече от това в София, като в България бели мечки танцуват на песни на Йосиф Кобзон, а истинските жени са облекли по 50 лисици. В градовете, които не са София, и няма смисъл да съобщаваме, понеже всички сте безработни и нашите рекламодатели не се интересуват от вас. Еди! Мария? Парфюмът е ужасен. А сега останете с новините за потни хора. Цветанка Ризова зададе въпрос с по-малко от 12 изречения. 95% от света получи оргазъм. В известно сатирично предаване разказаха виц, който преди това не сте чели в интернет. Другите важни събития през изминалата седмица бяха казани в сутрешните блокове. Ние ги проспахме. Над 7 милиона кореспонденти, почти 4 социални мрежи, с 2 килограма специални разузнавателни средства. Това са новините, които никой млад успял мъж не може да си позволи.